Казвам добър вечер, една от популярните и наложени журналисти в София, главен редактор на сайта Епицентър, госпожа Валерия Велева. Добър вечер, госпожо Велева. Добър вечер, здравейте, благодаря ви много за поканата. Така, благодаря ви за жеста ви и друг път сте участвали в местната медия. Разбира се, провокирани сме да ви потърсим за вашето събитие тази седмица, заседанието на новия парламент. Вие успяхте да го проследите, имахте привилегията да сте в парламента, да ни разкажете от първо лице вашия прочит на днешният вече изминаващ ден. Много различен парламент. Аз наблюдавам българските парламенти от 92-а година. Няма нищо общо до сега с това, което се е случило и с това, което наблюдавахме днес. Няколко неща ще кажа. Първо, за първи път след професор Огнян Гюрджиков, парламентът избра за председател силно експертна, а не политическа фигура. Което е добър знак. Което е много добър знак. Юристката Ива Митева се оказа онази консенсусна личност, предложена от партия Има такъв народ, около която се обединиха всички политически сили, включително и ГЕРБ, които само заради политически причини се въздържаха да я подкрепят. И в този смисъл кандидатурата и изобщо избора на Ива Митева показва, че мнозинството, което искаше промяна, я получи в нейно лице. А тя е наистина, аз много я харесвам, харесах днес, не я познавах преди това, много открита, много без фигура, която сваля бариери, без да е така дистанцирана, смятам, че това е изключителен избор. Второ, това, което се случи. С избора на Ива Митева се сформира един вид конституционно парламентарно мнозинство. Тя беше избрана с 163 гласа. Това мнозинство се формира от трите партии на протеста, плюс БСП и ДПС, които гарантират или по-скоро декларират желанието си за промяна. Това мнозинство изключва ГЕРБ и може да приеме всички предложения на протеста от лятото на 2020 и да въведе исканите промени. Освен това беше даден знак, че е възможно взаимодействие по конкретни теми в така, един фрагментиран парламент от 6 групи. Така, другото, което се случи, е отношението към ГЕРБ. ГЕРБ изпадна в тотална изолация. Макар и първа политическа сила, моята оценка е, че възходът на ГЕРБ свърши. Цифровото изражение на победители се разбинава с реалното отношение към тях, което е демонстрирано. ГЕРБ бяха посочени, че те може да са победители на избора в цифри, но те не са морални победители. В парламента днес ГЕРБ се оказа в позицията на токсична партия, с която никой от другите политически сили не иска да си говори. Дори не иска да си говори. Избраните за депутати министри така имаха доста трагични физиономии, което ме навя на мисълта, че те едва днес осъзнават какво им се е случило. Това е нова ситуация за тях, с която те тепърва трябва да свикват. Твърденията им, че са победители на изборите и са незаобиколим фактор, се изпариха в парламентарната зала с гласуванията днес. Всички гласувания в първия ден на 45-то Народно събрание показаха, че ГЕРБ стават излишни в този парламент, който може да състави мнозинство без тях по всеки въпрос и да приеме всяко решение срещу тях. И понеже аз съм дългогодишен парламентарен журналист, си спомням,
Тази ситуация ми напомня на 97-ма година, след краха на Жан Виденов, когато БСП беше неглижирана от така нареченото реформаторско мнозинство на 38-ия парламент и беше натикана в ъгъла. На ГЕРБ им предстои от тук нататък една тежка трансформация, да преформатират поведението си от изборни победители в парламентарна опозиция, което е трудно ще се случи за тях. Те ще трябва да го преодолеят това нещо, защото те имат усещането, че са победители, а в края на краищата де-факто не са. Аз не виждам нищо страшно, ако ГЕРБ са в опозиция. За тези 30 и кусор години след така наречено падане на комунистическия режим, те мисля, че са наясно, че рано или късно това щеше да се случи. ГЕРБ вече са в опозиция. ГЕРБ вече не могат да бъдат управляваща сила. Да, те ще бъдат фактор и аз смятам, че те ще се окупитят от това състояние, което днеска им се случи, този шок, който днеска преживяха и вероятно ще бъдат една яростна опозиция. Но предстои да видим това нещо. Яростна или конструктивна опозиция? Не знам. Така, другото, което забелязах, е поведението на лидера на партия, на председателя, парламентарния председател на партия Има такъв народ, Тошко Йорданов, който така излъчваше усещането като на господаря на парламента, властника на парламента. Той изнесе много кратко слово, каза това и това трябва да свършим. Не се знае, парламентът ще работи толкова, колкото трябва. Малко ми прозвуча диктаторски. Абсолютно, точно така. Но настроенията, така, които успях да проуча, показват, че партията на Трифонов Има такъв народ ще успее да състави правителство. Категорично ясно е, че правителството на Даниел Митов няма да мине. Даниел Митов според мен е камикадзе, така както и камикадзе е Караянчева, която за мен е странно, защо трябваше да бъде предложена за шеф на парламента. За втори път унижена. Още веднъж унижението. И да приеме за пореден път унижението, пък този път да се качи като заместник-председател на парламента. Това не го разбирам. Достоинството би трябвало тя да се дръпне назад след всичко това, което се случи и което всъщност беше отприщено от репликите на нейния лидер по нейн адрес и от цялото нейно поведение. И също това, което се случва в 45-ия парламент, е реакция на това, което преживяхме 4 години с 44-ия парламент. Диктат, агресия, конфронтация, налагане на мнението на мнозинството върху мнозинството. И ето сега просто махалото се върна и сега на ГЕРБ им се случва всичко това, което те правиха за своите опоненти в продължение на 10 години. Той има една народна приказка, каквото посееш, това ще жънеш. Ами така се случва. Така, и сега в понеделника президента започва консултация за съставяне на правителство и вашата диагноза, че голямата победителите на тези избори ГЕРБ няма да успеят да съберат парламентарно мнозинство. Не, няма да успеят. Както ви казах, ГЕРБ слизат от власт. Така, следващите са Има такъв народ. Няма да имат власт, макар че това е много странно, защото те държат местната власт. Повече от 2/3 от кметовете са техни. ГЕРБ не са сила, политическа сила, която може да бъде изчекъртана. Но на ГЕРБ и предстои един тъжен, дълъг и драматичен развод с властта, в която те преживяха тези 10 години. И направиха накрая така, че хората да се отвратят от тях. За съжаление. Сега ще изпият до край горчивата чаша на гнева, на негодованието и на отхвърлянето.
Казвам го... Така ги наблюдавам депутатите им. За съжаление, така ще, това е съдбата на ГЕРБ. Въпросът е, че дали те ще имат ресурсите, силите да се окупитат и да бъдат една наистина достойна опозиция на сегашната власт. Предполагам, че ще го направят. Както разбрахте тази вечер, премиерът е подал след подаването на оставка на Министерския съвет. Той излиза в отпуск и повече няма да се връща в Министерския съвет. Той напуска сградата на премиерския кабинет, напуска резиденцията и ще бъде в отпуска през целия период на така нареченото съставяне на правителство. Какво ще бъде то? Те първа ще... Сега въпросът е премиера в оставка вече. Бойко Борисов ще го играе ли той на нацупен, както на времето беше с Иван Костов? Мисля си, че така ще се случи. И това не е добре. Ами, трудно е. Трудно е за силните личности и Борисов, и Костов на времето. Това са силни личности, с много силно его, с много усещането за това, че те са направили нещо много за страната и за народа си, а са оценени. В интерес на истината, Бойко... Давахме преди 2001 година, преди 20 години с Костов. Ето сега го наблюдавам, ще го наблюдавам и при Борисов, аз вече го усещам. Той е... Егото му е много наранено. Той е с чувството, че е построил толкова много за хората, а те не са го оценили. И че всички тези, които са в парламента, всъщност тяхното място са недостойни за това място. В интерес на истината, ГЕРБ направи много повече за тази страна, отколкото управлението на Иван Костов. Така е. Така е, но и ГЕРБ заболя от всички бацили на авторитарното управление, на партия, която се самозабрави във властта. И хората няма да си спомнят колко километра магистрали са построени, а ще си спомнят за корупцията, за чекмечетата, за тюлчетата. Това остава в съзнанието на хората, за съжаление. И това е трагизма и драматизма на българските политици. Тогава, когато слизат от вас. Да, да. Наблюдавала съм ги от 90-те, всъщност от Тодор Живков. Нито един, който слезе от вас, не слезе с спокойна душа. Да. Всички бяха омаскарени, всички бяха така, стъпкани в пръхта. Всички бяха сочени с пръст с негативизъм. И това е един трагизъм на българския политически живот. Това и пречи на България да създаде една образована, стабилна политическа класа. Сега ще дойдат, 10 години ние търпяхме ГЕРБ, сега идват новите, които не знам колко време ще ги търпим, но те също ще дойдат с... Те идват също с една такава чувство за победители, чувство за това, че им принадлежи времето и държавата. Чувството, че идват с месианска мисия. Че идват с месианска мисия, точно така. Между другото, всички изказвания днес на представителите на трите протестни партии бяха точно с това самочувствие, че да. От тях, от тук нататък, от тях зависи съдбините на държавата. Да, но ми хареса ми днес. Те са с по 4%, остава на страни Слави Трифонов, разбира се, партията на Слави Трифонов, която постигна зашеметяващ успех, без никой да го предвиди. Между другото, да, никой не е очаквал, че ще са втора политическа сила. Да. Така че предстои... Предстоят много интересни времена. Интересно беше днеска в парламента, че се върна духа на парламента и на това, което се случваше по кулуарите, на срещите между депутати и журналисти. Всичко това в последните 4 години беше отрязано. ГЕРБ не обичаше да контактува с депутатите в парламента, те и за това се прехвърлиха в залата на бившия партиен дом.
Изобщо се връща времето на така, атмосферата на в началото на прехода. Mm-hmm. Такова усещане има днес. Което не е лошо. Може би е добре. Финално изречение, да не ви задържаме. Кои ще са новите властови центрове? Единият, за който безспорно вече фактор ще бъде след тези избори, това е президентската институция. Да. Ролята на президента ще бъде много сериозно, от тук нататък много сериозно увеличена. През него ще минават той подкрепя партиите на протеста и те го като че ли са го приемат за свой така морален лидер и той чрез тях ще може да влияе много върху процесите, политическите процеси в страната. Така че това издига Радев на един друг пиедестал. Неговото слово днеска беше много силно. Той се обърна с много топли думи към тези новите партии в парламента и с силно критични думи към ГЕРБ. Така че ясно бяха показани разграничителните линии. Така, въпросът е кой ще е другият властови център, който да балансира. При всички положения това няма да е ГЕРБ. Откъде ще дойде новият властови център, който бъде баланс на политическата сцена? Ще видим. Днес още е рано за да говорим за това нещо. Прекалено рано е. Трябва да видим как ще бъде съставено правителство и какви ще са първите законодателни инициативи, тъй като те днес всички партии затрупаха деловодството на парламента с проекто закон. Да, да. Добре. Кои ще имат приоритет, кои ще гледат първо в залата, как ще върви дебата, от тук нататък предстои да видим, но очакват ни наистина много, много интересни времена. Добре, благодаря ви за това участие. За пореден път ви каним тук в ефира на местната медия. Благодаря ви много. Приятна вечер.